Абе, сега някаква мацка много готина спрени, каза, че е мис Дупница. И вика, бе, познавате ли един Йордан Йорданов, го издирвам, искам да се оженя за него. И казах, че го познавам, ама викам, той е голяма работа. Него само шведки, датчанки го рутат, ти нямаш шанс. И тя, ама не, аз съм мис Дупница, виж каква съм красива, ще го слушам, ще такова. Ама... чувах се дали да й дам твой телефон, ама викам, мара да не взема да те притеснява сега тук. Ти си заед човек, бачкаш яко.